До сега държавните институции не само, че не знаеха кой почива в тези квартири с чуждестранни собственици, но и не постъпваха никакви приходи в бюджета. Трябва да ви кажа, че има полски граждани, немски, английски и така нататък. И тази практика не е само с руските граждани. Това е практика почти на всички, които имат собственост по нашото Черноморие, вътрешността на страната. Апартаментите, които притежават, те ги преотдават в определени периоди, чрез букинг или пък директни договорки. Мога ви кажа, че има много такива случаи по нашето Черноморие и вътрешността на страната. И тези фактически договаряния стават извън рамките на държавата. Там пари не минават през банките и реално държавата от това само губи. Затова и господин Симеонов внесе един проект на промяна на закона, в който се иска всички, които имат такива собствености, да плащат един допълнителен данък към държавата, в зависимост от къде се намират самите тези апартаменти. Ако са в курортните селища, то е доста по-висок, ако са извън курортите е 3%, в курортите е 7%. Освен данъчна регулация, предстои пълна информационна регистрация относно почиващите. Не се знае кой почива там. Както знаете, при туристическия акт, който беше в Бургас, на аерогарата, един от хората, които бяха почивали точно в такива квартири, където наистина не се знае за какво става въпрос, кой е настанен, защо е настанен. В момента трябва да бъде въведена една система ST, която фактически да обхваща всички места за настаняване, включително и апартаменти, такива, които се отдават под наем, за да знае както полицията, така и НАП, кой почива в тези апартаменти. Нека припомним, че в предаването на телевизия Европа Свободна зона заместник-председателя на НФСБ Данчо Хаджиев обяви, че българи, живеещи по Черноморието, се жалват от явлението апарт-хотели, принадлежащи на чужди, предимно руски граждани. Те си въртят нелегален бизнес, някои от тях, да не казвам повечето, с туристи от Русия, които мълчешката идват тук. Плащането е по руски сметки, които не са в обсега на нашата, на контрола на Европейския съюз, в руски сайтове и така нататък. Не отчисляват нищо, ни курортна такса, нито данъци 10% за упражнение на така дейност. Това е едно от предложенията и на групата на Националния фронт за спасение на България, да се обхванат данъчно тия, защото са една сериозна загуба от приход на държавата от туризма. Предстои разглеждането на законопроекта на НФСБ за апарт-хотелите на второ четене в Народното събрание.